Позаем за отправна точка и 15-те минути тук срещу Берое. Ще видим, че Миланов изпъква. Сега хубав изстрел на нужната височина това подаване. Сега Белаид се бе отдавал непокрит. В начин Макинджиев. В 6 от 8-те матча до... Изстрел на Спас Делев и рутина на Меса е поправена. Прохаска успя да се пребори. Атаката на Левски продължава. Цонев. Шанс тук за сините 1-0. Ето как в матча, в който Владимир Гаджев се завърна в състава на сините, то успял как гола, който успя да отбележи в средата на първата част. Още веднъж начинът, по който се разви тази синя атака. Прохаска свърши чудесна работа. След това подаването на Радослав Цонев не бе никак прецизно, но след грешката на Том Гаджев се озова на точното място и хладнокръвно реализира за 1-0. Имаха и късмет домакините, но няма как. Центриране. Включване от втора позиция на Карнер и пропуск в сектор Б. Ето една чудесна гледна точка, която ни показва страхотното настроение на Фен. Възможност тук за Левски. Цонев. Възможност за 2-0. Гаджев помогна си с ръце, има авантаж тук. Спас Делев излиза сам срещу вратаря. Ето я най-чист. Много хубав пас на Милисавлевич зад линията на отбраната. Божилов към Елиаш. Той е изпреварен от Костадинов. А тук много грубо нарушение на Евертън Джилио Том. Червенка на Левски. Прохаска се впуска в набег по десния фланг. Няма нарушение. Отново Прохаска. Дали тук ще стане резултата 2-0? Бедоя сам срещу вратаря. Спасяване на Макинджиев. Прохаска 2-0. Левски решава всичко в този миг от редовното време. Сините узаконяват успеха си. Няма съмнение. Трите точки ще бъдат за Левски. Предприеха много рискове в последните минути гостите и в крайна сметка се стигна до контратака, която завърши с попадение. Бяха добре подредени футболисти на Петър Купчев в отбрана. Сините имаха и късмет, след като топката повторно достигна до Роман Прохаска. След това Макинджиев направи всичко необходимо, за да запази вратата си, но след спасяването Роман Прохаска бе точното място, за да отбележи втори гол.